Горе, банята направи ли си? Колко ти струваха плочките? Ти колко години живееш тук? Колко ти струваха платила ли се данък на къщата? Колко лева кредит плащаш всеки месец? Платила ли се на къщата? Колко лева кредит плащаш всеки месец? Какъв кредит? Вчера го снимах, 200 лева всеки месец плащам кредит аз. Ще ви изхвърля багаж и толкова. Така, друго, какво ще правиш? Друго не знам. Вие си мислете. Добре. Както продаде той на баща си къщата. Да. И вие там ще отидете и се намерите. Добре. Николина къде ще отиде? Николина, аз съм ми прехвърлял вече. Така, Соня къде ще отиде? Соня си има, направи си апартамент. Кой го направи? Кой? Тя си го направи. Така ли? Що пише на документа, че ти си го направил? Да. Що пише, че ти си го направил? Аз го направих, бе. Добре, с какви пари го направи? С тяхните пари. Добре. Николина... С моите пари, айде с моите пари. Добре. Защо е долният етаж на Николина? Кой е направил Николина долу? Защото ме гледа. Така ли? И как те гледа? Къде е Николина? А? Къде е Николина? На майка се огаза. Добре. Ти къде си? Добре. Колко пари кредит плаща Николина всеки месец? Колкото иска. Добре. Аз колко пари дадах на Соня, знаеш ли? Не ме интересува. Така. Колко кредит теглих, знаеш ли? Пишеш ли още? Не пиша вече. Пишеш ли още, като взема и тая метла и като... Давай. Бухам. Така, давай, забухай ма. Кажи аз на тебе. Забухай ма, още. Още. Добре. Сега... сега отивам при полицая. Отивай. Сега.